Здравейте на всички! Добре дошли в моя канал. Аз докато качвам новото, купих си ново ремарке и докато го качвам, вие може да се абонирате, да харесате и може и един коментар да драснете. А това е Дафа. Сега ще ви покажа пак Дафа, който сигурно познавате от кратките видеа, които качвам. Ето го. Дафа. И днес като цяло ще е едно огромно приключение за мен, защото съм с телефона, който не е на поставката, защото се щупи поставката и сега трябва да го държа. И зато е голямо приключение за мен. Мерцедеса го няма, но аз имам малко клипови с него, които ще гледам да кача. Но ще ги смесвам и с този камион. И тъкво да нацеля гъста и то се показа. Айде, умрял баркалник с баркалник такъв. О, те ще е много трудно. Добре, аз сега отивам до сервиза, защото и ремарке ще го скъся малко. После ще го направя двойно, но сега да го стигна ще е голяма мъка за мен. А това е Варна, в момента съм във Варна. Светофара тук е в моя полза. Значи то сега тъй хубаво ще мини отгоре ми, че такава псовня ще му играя. Ето казах ви, че ще мини отгоре ми. И това снимка не искам да му правя на този камиона, ще го продавам, вие снимки искате да му правя. Сезам, отвори се. Как те не можах да го отдраскам? Камиона е с десен волан. И на мен не ми пречи. Тай хоп. Да не го направя двойно. Тъй мога. Аз искам и те да го направя, да. И те искам да го направя. Така. Цвета ще е много ясно, че на камиона. И аз само да вкараме камиона. Ремаркето ми е по-голямо от камиона. Да е била сякаш към цвета на камиона. Те вече са в еднакъв цвята. Супер! Сега оставяме го тъй и нека туриме малко подобрения. Ето вие виждате аз какво правя. Тази музика след малко ще се махне и потвърждавам, няма да се занимавам с повече работи.
И сега ще направим първата доставка с ремаркето. Но аз ще се кача до склада и там ще оставя камиона, докато се направя поставка за такова и ще се за телефона и ще се включа веднага след като направя поставката, защото тъй вие нищо не виждате. Та да, здравейте, това е вече следващата част, в която съм в склада и ще тестваме новото ремарке. Но преди той процедурата е ясна. Избираме доставка. А вие през този време може да се абонирате, харесате, споделите, гоним 55 абоната и ще има на живо. Не ми се ходи до Крайова, нито и до Козлодуй. Ходи ми се в Гърция. Да, ама няма нищо интересно. Добре, ще почакаме. Да, добре дошли няколко часа по-късно. Бърках клавишите. Сега да видим каква доставка ще ни очаква. Стига бе. Добре, май ще ходим до Румъния. За жалост. Абе, няма да ходя до Румъния, не ми се ходи така. Ти нека да се розе там. Пазар за товари. Добре, ще отида, нали? Ще ходя в той. Все пак ще ходя в Германда. Тъй, че... И що тръгваш назад? Така, прозореца ще сваля малко. Ей, тъй да се чуа. Ето и тук, където е червено, не го гледайте, то така свети, защото няма такова. Няма въздух в спирачната система, но камиона се работи пак добре. Сега като вдигне въздух и ще спре да свети. Ади бе, ади карайте ги тези задръстени превозни средства, бе. Ади бе. Тук обаче бъгна. Май този клип ще бъде разделен на две части. И когато стигна до втората част, не знаете процедурата. Абонирайте се. Тук ще мина на червено. Абонирайте се, да не пропуснете част 2. И ще ходя с този камион. Имам... то с как те не го закачих. Имам план с този камион да ходя до Лондон, Англия. Тъй, че това нещо трябва да изтърпи по някакъв начин. Да, ще има каране на живо, ще има каране в... Ще има каране в Туйна, ще има каране в TikTok на живо, тук на живо и... да.
Свалих само единия прозорец до половината, защото като ги сваля двата, двигателя се чува много и аз не се чувам. Чува се само двигателя. Ади бе! Ще ти правя 3 разстояния, ако не беше патрулка. Ама дафа не е като мерят седеса да такова. Да ни върви по черното и върви навсякъде. Днеска е петък, 30 на 2 юни, понеделник, в колко часа? В 2 юни, понеделник, в 7:30, от 7:30 до 8. В TikTok ще направя едно лайв включване, в което ще карам този камион. Който иска, може да ме последва. Тук някъде ще изпиша името на TikTok канала ми и така. След като разбрахте името, понеделник в 7:30 се чакаме. И то път е скучен като цяло. Това е скучната Варна. Тук има един булевард, който го има в реалния живот, който е същия. Долу кръговото. Кръговото с камъчетата го има. И она е старената фабрика. А в събота ще бъде качена и част 2 на тази доставка, за да може в понеделник да тръгнем направо от града, в който ще свърши днескашното видео. И както и утрешното. Те ще карате, няма да карате, спреварвам от тук, не ми дреме. На Дафа не му дреме. Той върви. Това, което се вижда тук, не е желателно да го правите в реалния живот. Ох, то как ме изплющя. Пет, майка ти. Пет.
10-15. Почвам вече малко като мистер Джакпот. Той ги взима тъй завоите на червено. Ама дафа е красив. Аз съм объркал лентата. Тук е моето място. Всеки да си знае лентата. Утре най-вероятно клипът ще бъде качен в 8. Не, няма да е в 8, не знам. Утре когато го кача. Да, многото огладня. Ади бе, знай си лентата. Не виж оня камион как се превра. Само че там има една досадна кола. На то сминах на косъм разстояние. Минам на късъм разстояние. Ти много ма кейф на този камион, защото сме единствения камион, който вдига толкова много километри. Другите до 90, т.е. до 132 км е стигал без проблем. Но тук смятам да спра клипа и да ви кажа до утре.